Продължаваме с поредицата политически интервюта преди изборите на 2 октомври. Те са безплатни. Още веднъж ви напомням, в рамките на 6 минути председатели и съпредседатели на коалиции и партии имат възможност да убедят хората да гласуват за тях. Следващият ни участник е Костадин Костадинов, председател на политическа партия Възраждане. Добър ден, господин Костадинов. Здравейте. Радикални идеи имате по отношение на Европейския съюз и на НАТО. Как да ви помолят първо да кратък анализ на това, което се случва от гледна точка на ескалацията на напрежението, изказването на Владимир Путин и последвалото такова на Сергей Лавров, че Русия ще защитава, ако трябва, с ядрено оръжие референдумите в Украина. За референдумите смятам, че едва ли има много хора, които да са изненадани от това, което се случва, защото за това нещо анализаторите говорят още от 24 февруари. А ние самите още от тогава, когато започна войната в Украина, предупреждавахме и не сме спирали да говорим за това, че този конфликт ще се разрасне и че опасността България да бъде въвлечена в него е голяма. От тази гледна точка не виждам защо някой в момента е изненадан. Напротив, това е съвсем закономерно, още повече, че подкрепата, която държавите от НАТО и най-вече, разбира се, Съединените американски щати дават за Украина, е изключително голяма, тя се засилва и няма да спре. Реално погледнато, въпрос на време е конфликтът между Русия и Украина да стане конфликт между Русия и Съединените щати и в частност в НАТО. Въпрос на време. НАТО. Въпрос на време, да. Това са много сериозни, много сериозна прогноза. Къде стои България в тази ситуация? България, за съжаление, стои там, където стои вече последните 33 години, като една зависима американска колония, която няма своя собствена политическа воля и се управлява пряко от американското посолство. И заради това преди малко, като казахте радикални идеи, аз не знам какво радикално има в това да искаш да си независима държава, да имаш своя собствена валута. Това не е радикално, това е нещо, което всеки един политик... Говорите за напускане на Евросъюза и НАТО. Така, и какво от това? Това не радикално знам, ли? Не знам, чудя се как става технически напускането на НАТО. Питайте Дейвид Камерън, той... Не, специално за напускането на НАТО много лесно става. Така прави се референдум, да, и се напуска. Или има нещо лошо в референдумите да се питат не, хората? Не, не знам, питам просто как... Ами аз смятам, че референдумът е най-висшата форма. Референдумът е най-висшата форма на демокрация. Странно, защото точно хората, които най-много защитават демокрацията, говорят срещу него. Защото всъщност те разбират демокрацията като форма на управление, в което управляват само единствено те. Нарекли себе си демократия, всъщност не са. Те са псевдодемократи. Защото точно тези, които твърдят, че са демократи, изпитват неистов, панически, ужасен страх от народната воля. Нищо радикално няма в това, както няма нищо радикално в това да искаш да запазиш собствената си валута. Днес сутринта слушах един пореден анализатор, който казва: Възраждане били против еврото, но не предлагали алтернатива. Извинявайте, ние имаме собствена валута. Какво значи не предлагаме алтернатива? Тоест, ние трябва да се откажем от валутата си, кажете просто коя трябва да изберем. Това е абсурдно. Това е абсурдно, разбирате ли? Добре, да, ма нас имаме ангажименти по договора с Европейския съюз. Да, няма такъв ангажимент. Напротив. Няма. Напротив. Чел съм договора, вие чел ли сте? Да, естествено. Така, къде точно пише? Искате ли да го отворим? Ето имате компютър. Не, имаме много малко време, това е във вашето. Вижте, добре, не, съгласен съм, обаче, понеже съм сигурен, че и вие сте го чел наистина, защото смятам, че сте от хората, които четат, а не просто говорят още приказки. Отворете след това договора и ми посочете, ако искате, може да се чуем после, нали? Няма да искам от вас официално опровержение по ефир. Звънете ми после да ми кажете къде точно сте го прочел. Няма такова нещо. Наистина няма такова нещо. И не ви го казвам сега за спора с вас, то е факт. Добре, без евро, без Евросъюз, без НАТО. България... На къде тогава? Ами натам, на където стоим от последните 14 века, на Балканския полуостров, където ни е място, ние сме най-старата европейска държава. Трябва да сме винаги някъде ли? Аз, примерно, служих в българската армия, когато тя не беше в НАТО. Тогава нямаше паника кой ще ни пази. Пазеше ни българската армия. Така пише в Конституцията. Самия факт, че в момента на нас не се обяснява, че без НАТО... Бяхме част от Варшавския договор. Напротив, от 90-та до 2004 година България не беше част... Да, служих 2002 година. Тогава бях във военновъздушните сили. И при това остатъчните зенитно-ракетни войски, казвам остатъчни, защото бяха закрити, след като България влезе в НАТО по искане на НАТО. Така че извинявайте, обаче, откакто България влезе в Европейския съюз, ние натрупахме милиарди левове загуби и щети на българската икономика. Дали сме повече пари на Европейския съюз, отколкото сме получили. Това не е вярно. И това е абсолютен факт. Не, не е вярно. И това е абсолютен факт. Близо 4 пъти повече. Напротив, не е вярно. България нетен получател. Напротив, не е вярно. Първо, ние плащаме членски внос. Точно който така. Тази година знаете ли колко е? Тази година е някъде около милиард и нещо. Милиард и 800. Така. А знаете ли колко трябва да получим? Евентуално. Знам колко трябва да получим за целия период от 2029. Не, за тази година. Не, това са обещания. Какво трябва и как трябва? Знам и колко сме получили според Министерството на финансите. Според Министерството на финансите. А колко сме върнали? А колко сме дали? Министерството на финансите учита ли колко сме дали? Дали така. Учита, да. А учита ли Министерството на финансите пропуснатите ползи от спрените АЕЦ, спрените блокове на АЕЦ Козлодуй, първите 4 блока? А учита ли финансовите щети, които българската икономика понесе от това, че се отвори българската икономика и българския пазар за европейските стоки, в резултат на което производството в България намаля в пъти.
Знаете ли, че и това пак е официална статистика, аз ще ви изпратя, защото все пак е удоволствие да разговаряш с човек, който макар да не е на твоето мнение, е достатъчно интелигентен, за да го разбере. Аз ще ви изпратя статистики, защото точно нашите статистики, макар да не можем на 100% да им вярваме, са категорични. Когато България влезе в Европейския съюз през 2007 година, около 40-50% от хранителните стоки в България бяха български. Тези, които купуваме ние потребителите. В момента са под 20% и продължават да падат. Всяка година. България се превърна в пазар. България се превърна в суровинен придатък на Европейския съюз. Ние изнасяме две неща и внасяме едно. Изнасяме мозъци, т.е. най-доброто от нашата нация всяка година емигрира. Изнасяме злато, а внасяме буклук. И казвате, че това е нещо, което ние трябва да продължим да практикуваме. Не, това е модел, който убива държавата ни с темпове от по 100 000 души на година. Толкова намаляваме. А дали не я убива корупцията, незаинтересоваността на управляващите и така нататък? И това, разбира се, също. И това също е много сериозен проблем. Обаче да питам, когато на времето влязохме в Европейския съюз и НАТО на нас ни обясняваха пропагандата тогава, разбира се, обясняваше как в Европейския съюз няма корупция. Не, така ние очаквахме ние. Чакайте малко, пропаганда. Това не се обясняваше. Имаме 30 секунди, господин Костадинов, не знам, ако искате да кажете нещо, което да остане за слушателите. Като план. Вижте, на 2 разговор. Октомври ние не отиваме на избори. На 2 октомври ние отиваме на референдум за това дали България да продължи да съществува като държава или не. С този модел на управление сегашния, ако той бъде препотвърден на 2 октомври, Бог да пази България. Вариантите пред нас са два. Или възраждане за България, или разруха и пълна деградация и заличаване на българската държава. На 2 октомври българският народ трябва да направи свой избор. Аз и моите съмишленици от Възраждане сме направили този избор и той е Възраждане с номер 14. Добре, последно, склонни сте да правите управленски коалиции след това? Една дума? Единственият коалиционен партньор, който можем да имаме, е българския народ, за неговото доверие се борим. Благодаря. Костадин Костадинов, председател на политическа партия Възраждане.